Здравей! Добре дошъл в Livingston Global Academy! Като начало, първо ще си сложа тези ушанки. После ще си поиграя с тази количка. Мога да използвам дори и тези защитни очила. И най-накрая ще си направя малко сладолед. Изглежда откачено, а? Но не е. Знаеш ли какво е общото между всички тези продукти? Те са създадени от деца като теб. Това не е обикновен курс. С нас можеш да научиш всичко, което ти е необходимо да стартираш собствен бизнес. Ние ще ти помогнем не само да развиеш идеята си, но и да създадеш продукта си, да разбереш как да калкулираш цените си и как да продаваш успешно. Така че се приготви, защото започваме днес. Livingston Global Academy. Уменията, които училището няма да те научи, но светът ще изиска. Бизнес, изкуствен интелект, комуникация. Онлайн курсове за деца, които искат да успеят. Нашата авторска обучителна програма е създадена от истински предприемачи на български и английски език с Андрю и Ива Ливингстън. Започни днес!